Взимам една книга, която не знам каква е. Да видим каква е тази книга. Привлечеме цвета нежене. Две прасета едно върху друго. Много така актуално изведнъж. Ето, сега вече върха на нескромността е да си покажеш собствените книги. Здравейте, аз съм Димитър Коцев, казват ми Шошо. Намирам се в любимата ми книжарница Нисим. По професия съм режисьор, понякога преводач, понякога писател, понякога продуцент по неволя и често сценарист. Том Робинс, натюрморт скалвач. Така известна сред повечето хора от предишните поколения, като Том Робинс, Бърни кълвача. Това е историята на едно странно заглавие, което тогавашният издател Панос Статоянис избра, за разлика от оригиналното. И благодарение на което аз съм официално напсуван от автора Том Робинс в имейл. Години по-късно, когато всъщност преиздаваха тази книга, защото той беше възмутен, че са му променили заглавието на книгата, смяташе, че преводачът го е предложил и решил и съответно неговия гняв беше насочен към преводача. Сега, разбира се, преувеличавам, нито е псувал, нито гняв е имал чак толкова, но така с строг тон обясни, че това не е редно и че ако толкова сме искали да променяме заглавието на романа му, той предлага 10 други, само не и Бърни кълвача. И имаше списък с 10 варианта на заглавия на този роман, предложени от него за издание в България. Така ли иначе, новото издателство Алтера, което го преиздаде преди години, избра оригиналното натюрморт скалвач. Така че ето ви една история с автор, който е ядосан. Йофи Петров, Златният телец е конкретно тази книга, но за мен, която и книга тяхна, който и техен текст да пипна, те са абсолютно гениални автори. Много е странно, че те са някак трудни за разбиране от целия свят. Някак наистина човек трябва да има известно потапене не само в руската литература, но и в руската реалност, а и в соцреалността, защото тя тогава се заражда там. В руската бюрокрация, този тип неща някак човек трябва да ги знае, да ги познава, за да напълно да оцени книгата. Не мисля, че може да се оцени техния хумор, без да знаеш достатъчно добре контекста на епохата. Мислил ли си някога да напишеш някоя книга в съавторство с някого? Не знам дали мога да бъда толкова широко скроен. Защото трябва да си способен да се отваряш за мнението на другия. В съавторство съм правил сценарии с Иван Марков и Сияна Борисова, но книга не мога да си представя. Самите Йофи Петров имат много хубаво обяснение как пишат двама, как така пишат двама, са ги питали. И те казват, много е просто, решаваме линията на историята горе-долу, разделяме се и отиваме всеки да пише своето, което му хрумне. И когато се съберем известно време по-късно и сравним текстовете, онова, което съвпада, го махаме. Ето, сега вече върха на нескромността е да си покажеш собствените книги. Ама пък като говорим за книги, те са ми важни, защото съм ги писал аз и са ми били важни, са ми били част от живота. Не мога да не ги спомена. Това са Скарида и Лора от сутрин до вечер. Лора от сутрин до вечер ми е първия роман. Кои според теб са най-големите им достоинства, колкото и нескромно да прозвучи пък от теб? Достоинства... Не знам, да, наистина е странно да коментирам своите качества и недостатъци като писател. Със сигурност недостатъци са повече. Качествата сигурно е хумора,
Има места, на които още ми е смешно, ако отворя и се сетя за тях. Има неща, на които ми е било смешно, докато ги пиша, което е също много нескромно и даже малко шизофренично, но в крайна сметка той писателя, за да пише, трябва да стане малко шизофреник, трябва да стане едновременно и читател и писател, трябва да поглежда отстрани онова, което е написал и да преценява доколко то би било вълнуващо, интересно, смешно. Така че смял съм се на собствените си хрумвания. Флора от сутрин до вечер има поместени над 1000 илюстрации. Как протече работата с тях? Ясен Григоров е всъщност автор на илюстрациите към Лора от сутрин до вечер. Когато се свързах с него, аз свързах с него да го помоля да ми илюстрира Корицата. Той е изключително талантлив илюстратор с издания по цял свят, награди по цял свят. И аз си казах, ето, той може да ми направи моята книга с страхотна корица. Той обаче прочете и каза, знаеш, имам една друга идея. Няма да ти направя корицата, но ще направя 1000 и кусор илюстрации вътре, които ще се върват така като филм под текста. Ето, тук отдолу. Тук две прасета едно върху друго. Много така актуално изведнъж. Майкъл Конъли, Отменена присъда. Сега този конкретно роман на Майкъл Конъли, даже не съм го чел, обаче като видя Майкъл Конъли, веднага хващам книгата. Защото за мен той е много увлекателен като автор. Винаги са ми много интересни книгите му. Много е продуктивен, той има адски много романи. Изобщо не знам как се пише толкова много романи толкова бързо. И също така добре. Повечето му са много добре написани. Има някои, които се усещат така едно претупване. По някакъв начин Майкъл Конъли носи духа на Дашиел Хамед, на Ремън Чандлър, нали, на автори от началото на миналия век, които разказват за Лос-Анджелес и за живота там, и за престъпленията там, и за престъпния свят, и за полицаи, и за частни детективи. Той е един свят, който, разбира се, колкото истински, толкова е измислен. Неговия герой основен се казва Хари Бош. Бил е кръстен на Иеронимус Бош от своите родители. Иеронимус е името му по паспорт, което е така смешен детайл. Кръстен на художника. Интересно е, че той никъде не влиза в някакви аналогии с картини на Бош или с живота на Бош. Просто той се казва Иеронимус Бош. Много харесва Майкъл Конъли. Той от така наречените леки жанрове, всъщност обаче много добър в това. 3 български пиеси, една от които е Яна Борисова "За теб". Позната ми е тази пиеса. Първо съм я гледал, когато излезе преди години. С голямо удоволствие гледах тази театрална постановка, а пък сега имам щастието да завършвам филм, който е под тази постановка, в който сме писали сценария заедно с Яна и така до година ще излезе. Какво беше важно за теб да остане от този текст и кое искаше да промениш, за да има киноезик в него? Доста го променихме, доста работихме заедно с Яна, за да можем да го направим филм. Да можем да го изнесем от сцената, където той е доста камерен като постановка, и да го направим една филмова история. То всъщност се превърна в един роуд муви и вече така в по-голяма част от действието героите са на път, докато в пиесата те са винаги в една стая. Тоест, ето какъв голям скок, чисто като постановка има от пиесата към филма. Има привнесени двама много хубави нови герои, които ги няма в пиесата. И мисля, че става много, много, много симпатичен филм. Какво е това? В областта на сърцето. Това е на Силвето моноспектакъла, който направихме заедно миналата година.
в който тя наистина раздава себе си, просто раздава себе си. Той е изграден от различни текстове на Яна, от различни пиеси и не само пиеси нейни. Много интересна така мозайка всъщност от текстове, обаче обединен драматургично в един цялостен спектакъл, който е чудесен. Даже ето сега в момента, утре, тя пътува за Германия, за да покаже пиесата там. Предстоят и страната също представения, така че продължава в областта на сърцето. Когато се изправяш срещу талантлив актьор, който виждаш, че наистина има потенциал за ролята, обаче има своите собствени съмнения, как ги преодолявате? Всеки актьор има собствени съмнения. Този, дето няма, неща да го познавам даже. Защото за да бъдеш актьор, ти трябва да се притесняваш от срещата с публиката, да се вълнуваш от нея. Знам, че има такива, които за тях това е като ходене в офиса, но такива актьори не обсъждаме. И слава Богу, твърде рядко ме среща в живота с такива актьори. Сювето, тя трептеше и се вълнуваше и се притесняваше през цялото време. Наистина една от най-важните ми задачи беше всъщност да я успокоя или да й дам увереността, че може да направи това, което аз виждам, че може. То е ясно, то е очевидно, но разбира се, актьора, колкото и години да играе, колкото и да е талантлив, каквото и признание да получи, истински талантливи актьор се вълнува до последно. И как успя да го постигнеш това успокояване? Ами не знам, казват хората, че действам успокояващо на актьорите. Първо смятам, че актьор под напрежение няма да извади по-добра роля от актьор, който работи без напрежение. Сега това има и друга режисьорска школа. Мачкай го, докато направи това, което трябва. Мачкай го, докато излезе от него сока, който точно ти искаш. Аз съм далеч от тази школа. Точно обратното. Смятам, че ако не е работата ми с актьора едно доброволно съдружие, в което всички искаме да участваме и не се страхуваме един от друг и от крайния резултат, това е единствен начин да се случат нещата. Не познавам друг начин, не го умея, така че със спокойствие. Всичко ще стане. И смисъл, разбира се, и с творчество, и с това да си трупаме идеи заедно, защото ние го правим заедно. И това, кой е режисьор, кой е актьор, в един момент то се размива в едно общо правене. Взимам една книга, която не знам каква е. Да видим каква е тази книга. Привлечеме цвета нежене. Ерскин Колдуел. Ерскин Колдуел. Чел съм го. Сега не стана много случайно, защото съм го чел като тинейджър, когато всъщност най-много четях тогава, трябва да си призная. И той малко ме потискаше, този автор, спомням си. Неговите бяха едни такива доста тежки книги за бедни хора, на едни, ето това се казва Божията нивица. Аз наистина единството, което помня, едни ниви, в които седят едни тъжни, тежки хора с тежки съдби. Така че ето една книга, която няма да прочита. Кажи ни как изгради вкуса си за литература през времето? Както при всеки, предполагам, комбинация от влиянията, които има, е онова, което го формира като читател. Със сигурност майка ми, която беше много сериозен читател и в нас имахме подобно голяма библиотека. Обзето точно толкова книги, колкото виждате тук имаше вкъщи. И тя много четеше и също така по някакъв начин, без да ме кара, ме насърчаваше да чета. И то ме насърчаваше по един много интересен начин, че когато четях книга, която ме е впечатлила, ме изслушваше да я разкажа. Което е съсипващо за един човек, който има и други работи в този живот, освен сина му да му пили на главата поредната книга. И аз съм и благодарен за това, защото самия факт, че ме оставил да разказвам книгите, които съм прочел на глас, може би е направил така, че аз да повярвам, че мога да разказвам, да пиша книги, да правя филми и изобщо да се занимавам с това, което се занимавам. Така че изслушвайте децата си, като ви разказват нещата, които са ги впечатлили, особено ако са книги. Също баща ми, разбира се, влияние. Той също имаше своя вкус в книгите, който си беше специфичен за него. Добрия войник Швейк, например. Илф и Петров са ми така от него наследство. Американските класици са ми наследство от майка ми. Тоест така всеки някак
вкара своят принос за да формира някакъв общ вкус. И разбира се, в последствие имах късмета да го дооформя с книги и автори, които сам открих. Благодаря на Око за поканата. На мен беше супер приятно да се разрова из книги, които харесвам, а и да видя някои нови, които ме заинтригуваха. Мисля, че четящите хора все още трябва да ги подкрепяме в трудната им задача да се преборят с желанието да влезат в Инстаграм и да видят поредния пост, който да им загуби времето и да не успеят да прочитат книгата. Така че браво на Око за Око.